Здравейте, здравейте! Започнахме да се занимаваме с цветната градинка, която ще оформим отпред-пред къщата, в малкото правоъгълниче, което е пред стълбищата и около липата, която махнахме. Сега ще ви покажа откъде сме стигнали и какво сме направили там. Ето какво се случва отпред във двора. Ето ни ги банановите палмички. Доста са пораснали, откакто ги засадихме, може би едно 60-70 см. И са започнали да пускат млади. Ето ги. Това е ново. Ето това тук малкото е ново. Дали ще прибъде, ще видим. Все пак, наистина ни казаха, че се разпространяват доста бързо. Веднъж, когато се хванат, вече запазването им е доста по-лесно. Ще видим през зимата с какво ще ги завиваме и как ще се погрижим за тях. Със сигурност с нещо ще ги предпазим от студа, защото трябва да презимуват тук. И на пролет да ги урежем и вече да са си готови да си растат. Пелинчето, вече сме сигурни, че е такова, все пак вече се е направило нови листенца и му харесва мястото. Ще му вземем едно по-високо колче, защото това вече му идва нисичко и малко. Тези саксийки към момента сме ги наредили тук, долу-горе до тук ще бъде градинката. Та обозначаваме лека по лека да се знае къде му е мястото и да може да се направи. Люляците, които засадихме, въобще решиха да не се хващат, но сме ги оставили да пазят място на следващите. Свекървата е нагласила нови, които ще се опитаме да вкореним. Този не изглежда мъртъв, в интерес на истината. Тук е решил да се пуска нови листенца, но до пролета има доста време. Може да умре, може и да остане. Това будилче ще бъде преместено ето там, в ъгъла. Имаше една вишна преди, но ние я махнахме, така че ще го преместим там, защото е доста коварно и някак си смятаме да го пратим там, където да се живее необезпокоявано и да не буди никой. Тази палма преди беше в саксия, но я насадихме да си бъде в земята. Тя ще порасне, не знаем колко, но все пак тук ще е перманентното място. След като разширим пътеката, долу-горе ще се изравни там с чупката, която прави пред освоената тераса, ще се падне на ъгълчето тази палма и се надяваме да стои добре. Ще видим дано не ни събори пътеката, но каквото стане. Липата опорито продължава да се пуска навсякъде из дънки. Надупчихме я, сложили сме сол, както виждате. Наливаме от време на време нафта от тази нафтова печка, която имахме, но за сега нищо не мори из дънките. Ще разкопаем около нея малко повече и ще видим какво ще наливаме. Дадоха ни съвет да си сложим гъби, да завъдим мицел и по някакъв начин той ще си разяде самия ствол, та ще изчезне, но ще видим дали ще прибегнем към този вариант или по някакъв друг начин ще действаме, защото искаме да позаравним. Има около самия ствол има надигната пръст, та искаме някак си малко от малко да изравним, да я издърпаме насам, за да стане равна градинката и да може да продължим да си действаме с цветята. Тук пореден опит направихме да заселим цветя по някакъв начин в този правоъгълник. Ето тези декоративните хращчета, които могат да се подрязват и да се държат на определена височина, да не стават твърде високи и да си играят ролята на бордюрче. Те са ново насадени, затова изглеждат така доста нарядко, но с тенденция да се сгъстяват. Това цвете, розовото, е доста наистина устойчиво. Цяло лято почти не е поливано и все пак успя да се хване, след като го и преместихме. Тук имаме жълти, след това някакви суколенти, които също ще се разпространят да се стане правоъгълник. И в средата едно голямо. До него сме засадили още едно, което урязахме, но най-вероятно на пролет ще си избие пак и ще си направят кръгченце в средата. Та ще се оформи добра градинка. Към момента са ново насадени и затова са леко омарлушени, но се надяваме да си станат. Имаме тук разни карамфилчета и всичко, което сме успели да направим като разнообразие в градинката. Тук сме започнали също процеса на вкултуряване. Лавандулки са това
което е по бордюра, също ще се режат от време на време, за да не стават твърде високо. Тук са хризантемите, следващото, все още останали една-две саксийки, които не сме преместили, и теменушките. Те са на 2-3 дни, но като гледам, им харесва долу-горе мястото, свежи са, весели са, до морската пяна. Това всичкото ще претърпява някакво разместване, морската пяна може би ще се премести, цветята ще бъдат до тези двете съндъчета, които са там, те обозначават края. Нататък вече мислим да го направим трева покрай палмите и най-вероятно покрай лозите ще направим някаква оградка. Вече ще видим на пролет какво ще остане от цветята и какво ще се махне. Тези розовите отзад, зад банера, най-вероятно ще се махнат, защото те превземат абсолютно всичко от едно растение, става всичкото в такива, или пък ще ги ограничим по някакъв начин, или с оградка, или просто ще ги махнем. Може би това е най-добрия вариант. Тук здравеца ще остане, но живовлеците, които присадих, те бяха отзад-зад гаража. Аз ги преместих тук и те полудяха буквално. Та ще ги махнем или ще ги преместим на друго място, защото те превземат доста голяма площ също така и ще пречат на другите растения. Това е общо взето за градинката. Продължава да се зеленее, продължава да изникват разни най-разнообразни тревички, въпреки че скубахме, копахме, но пак семенцата си никнат. Сега ще ви покажа отзад зелето, което напръскахме скоро с препарат, и карфиола, който вързахме. Да видим все пак и зеленчука, да не сме само на цветна вълна. Ето какви хубави топки си е направило зелето, въпреки че беше нападнато от някаква гасеница. Днес пръскахме с препарат. Ето тук даже... Не се вижда. Ще отида малко по-нататък да видим дали ще намеря някоя да ви покажа какви хубави гасеници имахме. Но наистина си расте с бързи темпове, което е много хубаво. Сме доста доволни, надяваме се, че поне 15 на зелки ще успеем да изкараме, но каквото стане в крайна сметка, все пак и една да изкараме ще бъде добре. Те са си отишли или са измрели, защото не виждам нито една. Явно препарата е подействал наистина бързо, но се виждат доста нагрискани листенца, които... Аха! Ето една, но е умряла. Явно, наистина бързо действащи препарата. Напразът, нищо му няма естествено. Той си расте и си става все по-голям. Поливаме го почти всеки ден, за да може да си действат растеницата по тяхната си работа. Също така и карфиола, и той е нагризан. Ето, така сме го вързали с канапи, за да може вътре в самата сърцевина да си прави розичката карфиолената. Какво ще стане, ще видим малко по-нататък. Към момента нищо не се е оформило, да ви кажа, но се надяваме, че ще стане работата. Нищо не се вижда. Надничам на всичките карфиолчета. Ето този тук е доста голям. Може би... Не, нищо не се вижда и при него. Но по него спасихме от гасениците, което е доста хубаво. Ето тези листа тук са си изгризани абсолютно целите. Явно е хубаво зелето, щом нещо все пак го яде. Та се надяваме да опитаме и ние. Доматите продължават да се дават. Краставиците абсолютно наистина са гигантически. След малко ще ви покажа двата екземпляра, които сме обрали последно. Те са около 60 см дълги и така диаметърът е около 6 см. Наистина са гигантски, но това е положението. Като сме ги забравили да ги оберем няколко дни, те стават буквално за семе. Чушките продължават да дават и може би ще опечем още една партида, но ще видим колко ще се съберат и вече ще решаваме нататък. Градинката в разгара на есенния сезон, наистина сме супер доволни от нея. До година ще я пренаредим по малко по-различен начин, но пак ще се запазят видовете, които имаме към момента. Голийките, явно там ни допада мястото, или просто защото почти не сме поливали, вече малко работата отива на изсъхване. Но ще видим, може пък и да родят нещо, ако не, в крайен случай поне ще се запазят за до година
ще ги поливаме по-начесто и ще се надяваме нещичко да стане от тях. Магданоза единствения оцелял от тези насъждения, които имахме. Морковите ги изкубахме, защото не станаха. А другото, което бяхме насадили, беше ряпа. Също не стана. Целина бяхме пробвали, също не стана. Явно или не сме оцелили месеца, в който да ги насадим, или просто нещо не им е допаднало тук. Сянката, поливането или какво ли още не. До година ще пробваме пак. И ще видим какво ще стане. Това е тук във двора. Продължаваме нататъка. Това е общо взето от двора, което имаме да показваме. Новините са, че робота от време на време, който ни коси тревата, не иска да работи. Дава някаква грешка, че е извън работната зона, което според книжката с инструкции, които изчетох старателно, означава, че или наистина е извън работната зона, или пък се е скъсала някоя от жиците, която обкантва самия двор, за да не излиза където не искаме да ходи. Това е наистина доста лоша новина. Към момента се оправя от само себе си, но се надяваме да не се случва повече, защото трябва да започваме да търсим цялото трасе и не се знае дали въобще ще открием къде е скъсана тази жица и дали ще може да се оправи. Пише, че може да се снади. Продават се такива снадки за кабели, но наистина се надяваме, че просто е дал някаква грешка и ще продължи да работи. Нищо не е скъсано, стискаме с палци, наистина да продължава. Има по-сухи участъци, които са по двора и като нищо може да се е прекъснала тази жица. Земята беше наистина много напукана. Да, има такъв вариант, но все още, както ви казвам, сме позитивни и ще чакаме да видим дали няма да даде пак такова нещо. Продължаваме с работата по двора, продължаваме чакането на дживрите, за да може да си сварим ракийката следващия месец или последващия. Ще видим кога ще са готови нещата и действаме и вътре в най-скоро време. Това е за тази седмица всичко от нас. До нови срещи, всичко най-най-най-хубаво. И не забравяйте, че можете да ни пишете в коментари всякакви акъли, съвети и каквото ви дойде на ум. Всичко ни е много полезно, което ни давате като информация и много-много ни помага. Чао! Става.